бил. Мани ще не пиеш. Не, знаеш, че ме най-хотел от един репър. Защо ни трябва? Как е пауза, бе? Но то май не може. А? То май не може. Що? Карай. Пауза нема ли? Па... А там ще ли? Да, предимно там са. Ема такива наметелски групи. Сега да... Как се натиска? А? Паузата. Траям на медън, ям на кип. Май само толкова остава, нали? Всъщност пресън. А не си искала на младистки кръста, да? Това там тук да един младистки кръста. Трябва да седна тук нямам. Имам черепи тук някакво. Там. Да? Ето това се смеч. Си имам металика. Да? Металика. Ами да, може. Това. Такъв клас. Да, това ще виж. Кефи, да? Да. Това ще го взема. Това лепенки ли са? Лепенки. Какво пепелник? Не знам, да. Пепелник. Като не инфадел. Брате, това кефи ли това? Виж кефрето. Келтския малкия. Има са такова 5 грама, но няма не 5 грамата. Слипнат. Това е хубаво големия. Големия, да. Горе са такива средни хлебе. Какво папи ли са? Това отзад тук за тези 10 за тези 10 Притът. Пертето да, те и седишното на металика. Не знам, що... Ей, седи с металика работа.
Тук има още такива, бе. Да се снима на менуар. А легнал на менуар има ли такова? На менуар не гледам. Види като не слипнаха, само че... Тук само че е менуар. Имаш ли? Бе, не ще маст такъв, бе. В момента няма. Имаш ли? Какво за маса? Накитника и едно перце. Що? Чакай да поема коня. Знаеш кой такив? Виж. Кой такив от тези или тези?